Здравейте! Днес ще си поговорим за новия модел на Umarex Impax 68 и какво е подобрено в него. Вече няма бутон в ръковатката за активиране на капсулата и капсулата също не стои в нея. Изместена е под цевта и активацията става чрез натискане на спусък. Интересното, което е при него, че дори при първото натискане пистолета прави изстрел. Най-новото, което също така липсваше на моделите на Umarex до сега, е пълнителят. Вече имаме пълнител. Пистолета е в 68 калибър, 6 заряден, стреля гумено-метални топчета, топчета лютив прах и метални топчета. Мощността на пистолета е 16 джаула, не е необходимо регистрация в служба КОС. Пристига в много хубаво твърдо кълъвче и подарък топчета и капсули от производителя. Всички артикули, подходящи за него, както и самия модел, можете да ги откриете онлайн на shadow.bg.